Колко е часа? Къде се намираме? Как да стигна до булевард Патриарх Ефими? Кой ден сме днес? Добре дошли отново в света на загадките и мистериите. Аз съм Даниел Цветков. Мястото, където знавате какво знаем и какво още имаме да научим. Аз съм Александър Ладев. Разхождайки се в ежедневието си, ние почти винаги искаме да знаем къде се намираме. Било то в парк, на планина, на море или дори вкъщи. Ние имаме някакво адресиране. Например, сега се намираме на ъгъла на улиците Патриарх Ефими и Витушка в град София. Описвайки едно събитие, като снимките на този филм обаче, не е достатъчно да се определи само нашето местоположение в пространството. Вие може да гледате този филм сега, в този момент. Но снимките са направени на 9 януари 2010 година в 12 часа и 15 минути. Но какво общо има времето с пространството? Какво общо има въпроса колко е часа? С къде се намирам? В науката и до днес се водят спорове, дали времето може да се приеме за четвърто измерение. Какво са измеренията? Колко са те и защо са толкова? Впуснете се във вълнуващо пътешествие заедно с нас, за да си отговорите на завладяващи въпроси за времето, пространството и измеренията. Какво са координатите? Как да локализираме къде се намираме? Как работи GPS системата за навигация? Можем ли да пътуваме във времето? Какви парадокси ще възникнат, ако успеем? На тези и много други въпроси ще се опитаме да отговорим в следващите няколко минути. Какво знаем и какво още имаме да научим? Настанете се удобно и потеглете заедно с нас в едно пътешествие в 4D. Всеки ден ни се налага да правим измервания. Дали ще лепим тапети, слагаме плочки, купаем басейн или просто искаме да знаем колко сме високи, на нас ни се налага да вземем линиката или метра и да направим необходимите измервания. За всяка задача обаче ни е необходимо различен набор от измервания. Понякога едно е достатъчно, друг път ни трябва десетки. Нека разгледаме всяко едно внимателно. Кога, какво ни е необходимо по принцип? Представете си атлет, който бяга по улично платно. Да си представим, че той трябва да мине 2000 метра. Колко измерени ще са му необходими, за да разбере къде да спре? Едно, разбира се. Изглежда обаче, че по платното има много неравности. Налага се да се положи нов асфалт. От колко измервания ще има нужда компанията по асфалтиране? Едно за дължина и едно за ширина. Оказва се, че платното е широко 5 метра. За да разбере колко асфалт им трябва, те умножават тези две числа и получават площа, или още лицето на платното. 2000 метра дължина, умножено по 5 метра ширина, дава 10 000 квадратни метра площ. За да се положи асфалт обаче, трябва да се изкопаят основите. Колко пръща изкопаят? Трябва им освен дължина, ширина и дълбочина. Основите са дълбоки 50 см или 0,5 метра. Умножаваме тези три числа и получаваме 5000 кубични метра пръст. Прибираме се вкъщи, скапани след поредния ден на училище. Отпускаме се на леглото, притваряме очи и... муха в стаята. Тези малки дразнители. За щастие, притежаваме вкъщи екзоелектронния мегабластър FlyKiller P2642E, който се управлява чрез компютър. Това ще я довърши. Мухата е кацнала на ръба на бюрото. Компютъра измерва едно разстояние или още координатата, дължината от ръба на бюрото до мухата. След това... мухата се е преместила върху бюрото. Сега задачата става по-сложна. Компютъра трябва да изчисли на какво разстояние се намира мухата от единия край на бюрото и на какво разстояние от другия край на бюрото. Такава координатна система се нарича Декартова.
Тя е правоъгълна и си има начало, обща точка, където се пресичат две перпендикулярни прави. Тя мери две координати в линейни единици или с други думи метри. Но има и друг вариант. Представете си, че софтуера забие и не може да определя повече от едно разстояние. Ето как ще се реши проблема. Компютърът измерва разстоянието от мухата до началото на координатната система и ъгъл, който сключва тази линия с ръба на бюрото. Виждате ли, това, че мухата се намира върху повърхност, изисква две измервания. Също както когато трябваше да смятаме повърхността на мястото, което трябва да се покрие с асфалт. Но забележете, не е нужно двете измервания да бъдат разстояния. Едното измерване може да бъде в градуси, а другото в метри. Лазъра се насочва, гълта електричеството на цял квартал и... О, не! Изпуснахме мухата. Сега тя лети из цялата стая. Какъв ужас! Какво ще правим сега? За щастие, екзоелектронния мегабластър Flykiller P2642E е запознат с всичките три измерения, в които живеем. Избира начало на координатната система в ъгъла на стаята. Построява три взаимно перпендикулярни прави, с други думи трите ръба на стаята. Измерва моментното отстояние на мухата до пода, до лявата стена и до дясната стена. Вече може да се спи спокойно. Забележете, че винаги когато говорим за права линия, имаме едно измерение за площ 2, а за обем цели 3. Мислите, че е сложно да живеем в толкова много измерения и да имаме толкова много координати? Хайде да опростим малко нещата, да видим как е в едно измерение. Не е много интересно. Ако погледнем отстрани, ще видим, че аз съм една съвсем дребна точица, намираща се направа. Аз мога да гледам напред и назад, но не и настрани. О, зад мене дойде друг човек. Сега какво виждам? Черно. Много по-интересно от бялото. Всичките ми движения могат да бъдат само по тази права. Скука. Хайде да видим как е в две измерения. Малко по-широко. Вече си имам ръце, крака, глава, всичко. Но съм много плосък. Колко плосък? Метър? Сантиметър? Колкото косъм? Още по-плосък. Всъщност нямам абсолютно никаква дебелина. Супер! Мога да се движа напред, назад, нагоре, надолу, но не мога да излезна от тази къща. Ако все още ви е малко трудно да си представите какво е да си в две измерения, за щастие в нашия свят имаме нещо двуизмерно. Сянката. Тя е абсолютно плоска. Няма никаква дебелина. Точно така бих изглеждали двуизмерните хора. Но не е задължително те да бъдат проектирани върху плоска повърхност като пода. Могат да бъдат върху неравна, като стълба. Но нека да се върнем в двуизмерния свят. В двуизмерния свят може да наблюдаваме още няколко явления. Например, представете си две човечета. Нека ги кръстим Митко и Майя. Те могат да се видят и да се разхожат в двуизмерния свят. Но да си представим, че Майя отиде на друга равнина, например върху лист хартия. Така Митко няма да види Майя, защото тя си е в къщата. Макар къщата да представлява просто лист хартия, за двуизмерните хора това трето измерение, дебелината на хартията, е нещо ново. Малко сложно? Помнете, че двуизмерните хора разбират само две измерения. Третото за тях е просто непонятно. За щастие ние си живеем в три измерения, където всичко е нормално и разбираемо за нас. Ние можем да виждаме и Митко, и Майя, и къщата, но те нас не. За тях цели три измерения са абсолютно непонятни. Ами ако съществуваха четири измерни хора, вероятно те нас щяха да ни виждат дори сега, в този момент, както ние можем да виждаме двуизмерните хора, а те нас не. Всъщност, четири измерни хора може и да съществуват, но ние няма как да разберем, защо сме свикнали само с три измерения. Но ще се върнем от това след малко. А какво всъщност може би представлява четвъртото измерение? Според много учени, в това число и Айнщайн, четвъртото измерение е времето. Но как така? То изглежда съвсем различно. Не можем да мерим време с линейка, както правим при останалите измерения. Според Айнщайн,
и редица физици след него обаче, времето, наред с другите три измерения, образуват едно цяло. И четвъртото измерение се разглежда като равносилно на останалите три. Те образуват една теоретична мембрана в космоса, наречена континиум, или за да звучи още по-сложно, времепространствен континиум. Тъй като обаче на нас ни е невъзможно да го представим в 4 измерения, нека го илюстрираме само в 2. Представете си го като мрежа, тънка паяжина, която обхваща цялото пространство. Според една от теориите на Айнщайн, наречена обща теория на относителността, тази мрежа се изкривява от телата с маса, с други думи, тела като Земята, Слънцето, както и ние самите. Изкривяването на континиума от телата е едно от описанията на гравитацията, което използваме и днес, благодарение на гения на Айнщайн. Айнщайн, заедно със своя колега Нейтан Розен, през 1935 година стига по-далеч до представата за изкривяване на времепространствената тъкан. След като тя може да се изкривява, защо да не може и да се прегъва, подобно на лист хартия? Да си представим, че ние се намираме тук. А тук се намира далечна галактика. Пътят, по който трябва да минем, е този. Обаче, ако прегънем този лист, така че точките да съвпаднат точно, пътят става много по-кратък. Това прегъване на тъканта се нарича ходове на дървояди или дупки на черви, от английското wormholes. Ако обаче такива ходове съществуват, тогава лесно може да съобразим, че е възможно изкопва времето, тъй като континиума не е двоизмерен, както ние го илюстрираме, а е четириизмерен. Тоест, ще е възможно да се движим във времето по същия начин, както може да се движим напред и назад по уличното платно. Нека предположим, че времето в действителност е четвърто измерение. Тогава, спомнете си двоизмерните Митко и Майя, как можехме да ги наблюдаваме? Те нас не можеха да ни видят. Ако времето наистина е четвърто измерение, хипотетичните четириизмерни хора са може би същества, които са разбрали как да пътуват във времето и наблюдават. Но ние тях не можем да ги видим, понеже още не сме разбрали тайната на четвърто измерение. Тайната на времето. Естествено, това е само хипотеза. Но ако съществуват 4 измерни хора, може би съществуват и 5 измерни, които наблюдават 4 измерните, после 6 измерни и така нататък. Но започва да става леко паралично и объркано. Да се успокоим малко с класическа музика. Добре, стига толкова. В остатъка от филма ще приемаме, че ние живеем не само в познатите ни до болка три измерения – дължина, широчина и височина, но и в четвъртото – времето, макар да не сме свободни да се движим както си искаме в него. Нека разгледаме как успяваме да се ориентираме във всички тези измерения в тази тъй голяма, безкрайна Вселена. Вселената обикновено я дефинираме като всеобхватна, хипотетична единица, която завзема цялата времепространствена мембрана. Съществуват обаче много хипотези в физиката, които твърдят, че Вселената, която наблюдаваме, е само една от многото несвързани вселени, които колективно наричаме мултивселени. Според тази хипотеза, ако извършим дадено действие с повече от един възможен изход, то всеки от възможните изходи се е случил в някоя друга вселена. Например, ако хвърлим един зар, то всички 6 възможни изхода са се случили в някоя вселена. Но дали такива мултивселени съществуват, не е ясно. И за сега няма експериментален метод, който да провери тази хипотеза. Затова считаме, че Вселената е всичко, което ние можем да видим. Според последните изчисления, тя е на около 14 милиарда години, т.е. нейният размер е 14 милиарда светлинни години. Момент, как така размер?
Нали това е всичко, което можем да видим? Нали Вселената е безкрайна? Поправка. Вселената е безгранична, но това не значи задължително, че е безкрайна. Каква е разликата? Представете си Земята. Вие може да обикаляте по цялата повърхност, но ще се връщате там, откъдето сте тръгнали в един момент. Тоест, няма граници, ако отчитаме само повърхността й. Но Земята далеч не е безкрайна. Тя е една миниатюрна част от Вселената. Сега си представете една 4-измерна аналогия на този модел и сте готови. Не можете? Спокойно, никой не може. Всъщност, Вселената може и да е безкрайна, но това, което ние виждаме, смятаме, че е нашата Вселена. Тъй, че за сега Вселената си остава само безгранична. Да се върнем към размерите на Вселената, ако тя има такива. Казахме, че тя е около 14 милиарда светлинни години дълга и широка. Светлинната година не е мярка за време, а за разстояние. Това е разстоянието, което светлината изминава за една година и е приблизително равно на 9,4 милион милиона километра. Доста. Трудно може да си представите колко много е това. Затова, хайде да се съсредоточим върху различните участъци на това огромно пространство време. Най-големите струпвания в Вселената се наричат свръхкупове от галактики. Това са няколко купа от галактики, които се държат заедно благодарение на гравитацията. Куповете от галактики пък се състоят от няколко галактики. Има всякакви типове – кръгли, елиптични, спираловидни, пресечени спираловидни, пекулярни. Уви, имаме най-големи трудности с определянето на вида на нашата галактика, наречена Млечен път. Това е така, понеже ние се намираме в нея и няма как да я погледнем отстрани. Но чрез внимателни наблюдения от нейната вътрешност, успяваме да различим няколко спирални ръкава и за сега смятаме, че е пресечена по средата с така наречения бар. Не става въпрос за бар като кръчма, а просто за едно от многото англоязични думи, които навлизат в ежедневието ни. Астрономите дори превръщат тази иначе толкова симпатична думичка в епитет и наричат този тип галактики варнати галактики. Въпреки, че официалното им и скучно название е просто пресечени галактики. Казахме, че Млечният път е спираловидна пресечена и има няколко ръкава. Ето какво щяхме горе-долу да видим, ако можехме да погледнем отгоре. На всеки ръкав астрономите са дали някакво име, просто за да ги различават по-добре. Ние се намираме в ръкава Орион. Навлизаме в границата на Слънчевата система. Преминаваме през мрежа от малки тела, така наречения облак на Оорт, който за сега смятаме, че определя границата на нашата Слънчева система. Той се простира на почти една светлинна година от Слънцето, т.е. светлината достига до него една година след като е напуснала пределите на Слънчевата атмосфера. Слънчевата система се състои от 8 планети, 4 малки и 4 големи. Земята е от първата група на малките планети. Нейният радиус е около 6400 км. Ако се замислите, това значи, че каквото и да правите, ако се намирате на Земята, не можете да отидете по-далеч от два пъти радиуса или около 13 000 км от дома си, преди да започнете да се връщате. Колко жалко! Това разстояние наистина изглежда нищожно спрямо размерите на Слънцето, Слънчевата система, да не говорим за галактиката, камо ли Вселената. И все пак, как определяме къде по Земята се намираме? Единият начин е да си направите някакво адресиране. Започвате от континента, държавата, града, квартала, улицата и номера на къщата или блока. Сега ще обясним по-сложния, но по-универсален метод. Спомнете си правоъгълната координатна система, когато се опитвахме да локализираме мухата в стаята. Тя имаше две перпендикулярни прави, по които правихме измервания. Тъй като тук обаче имаме обемно тяло, а не равнина, ни трябва две перпендикулярни плоскости. Но тъй като на всичкото отгоре става въпрос за сфера, тези плоскости са във формата на окръжности. Едната от тях взимаме да е екватора.
голяма окръжност от земното кълбо на средата между двата полюса, перпендикулярна на оста на въртене. Тази окръжност още може да се нарича нулев паралел и тя дава отправна точка за смятане на едната от координатите – географската ширина. Но за това след малко. Всички окръжности, успоредни на екватора, се наричат паралели. Окей, а другата окръжност? Тя трябва да сключва прав ъгъл с екватора, но откъде ще минава? През историята на човечеството, този кръг е минавал през различни градове. Днес минава през Гринуич и по-точно през обсерваторията на Гринуич. Този така наречен нулев меридиан дава отправна точка в изчислението на другата координата, наречена географска дължина. Освен това, всички големи окръжности, които минават през двата полюса, се наричат меридиани. А сега малко математика. Както всички знаем, една окръжност има 360 градуса. Географската дължина варира в граници между минус 180 и 0 градуса, което е на запад от Гринвичкия меридиан, и от 0 до плюс 180 градуса, което е на изток от Гринвичкия меридиан. Това е едната от координатите. Освен това, за по-точно пресмятане, градусите се разделят на минути и секунди. Един градус има 60 минути, а една минута, да, 60 секунди. Това обаче няма нищо общо с времеви интервал от време. Просто съвпадение на единиците. Сега, когато кажем, че София се намира на около 23 градуса източна географска дължина, означава, че ъгълът между нулевия меридиан и пресечната точка на нашия меридиан с екватора е 23 градуса. Географската ширина пък варира в граници от 0 до минус 90 градуса на юг и от 0 до плюс 90 градуса на север от екватора. Така, София, намираща се на около 42 градуса северна географска ширина, означава, че ъгловото отстояние между екватора и паралела, на който София се намира, е 42 градуса северно от екватора. Тези мерки може да звучат сложно, но по този начин всяка точка от земното кълбо има своя уникална координата и няма шанс за проблеми като дублиране на имена на градове в различни държави. Например, ако кажеш, че отивам в Монтана, това какво значи? Града в България или щата в Америка? Или Монтана в Румъния? Докато с числените координати, такова объркване не може да настъпи. А още по-хубавото е, че цифрите лесно се разбират от машините. Ето защо те се използват широко при компютрите, GPS системите, за военни цели и други. Говорейки за GPS системи, те изчисляват именно тези координати. Как става това? Да си представим, че сте се изгубили в пустинята и искате да стигнете до най-близкото населено място, наречено Сизао. Знаете, че то се намира на 42 км от Великия кактус, но не знаете в каква посока. Това означава, че Сизао може да се намира навсякъде по една голяма окръжност с радиус 42 км с център Великия кактус. За щастие, виждате табела, на която пише, че Сизао се намира на 314 персийски стъпки от тайнствената дюна. Добре, че знаете къде се намира и тя и знаете, че 314 персийски стъпки са около 26 км. Начертавате втора окръжност с център тайнствената дюна и виждате, че тя пресича първата в две точки. Но в коя от двете се намира Сизао? Слънцето вече неумолимо изпарява последните капки пот от челото ви. Нямате вода. Не знаете на къде да тръгнете. Но по една голяма случайност виждате свой приятел, който също се изгубил. За щастие, той знае, че Сизао се намира на 271 персийски стъпки от статуята на двугърбата Камила, която виждате точно пред вас. Начертавате и третата, последна окръжност. Тя се пресича точно в една от двете точки и вече знаете точното местоположение на вашето спасение. То се намира на 42 км от Великия кактус, 26 км от тайнствената дюна и 23 км от вас. Този метод за изчисляване на позицията се нарича трилатерация. По същия начин, да включваш много повече сметки, разбира се, работи и GPS услугата. GPS идва от английското Global Positioning System или Глобална система за позициониране. Глобална, защото работи за целия свят и защото ви позиционира. Тоест, указва вашето положение. За да използвате GPS, ви трябва приемник и сателити. В орбита около Земята има около 30 сателита, които са поставени на орбити.
така че винаги над всяка точка от земното кълбо да има поне 4. Минимум, необходим за изчисляване на точното ми местоположение. Всъщност, спътниците не вършат никаква друга работа, освен да изпращат постоянни сигнали и да кръжат в определени орбити. Приемника е устройството, което прави всички сложни изчисления. GPS приемника изпраща радиосигнали до сателитите, които се свързват с него. Както, например, се свързвате с определена радиостанция, когато слушате радио. Сателитите започват да изпращат информация за времето, когато сигналът е изпратен. Точната орбитална информация за това къде се движи сателита и груба орбитална информация за останалите сателити. По този начин, когато GPS приемника се свърже с един сателит, той вече знае грубо къде да търси останалите. Имайки всичката тази информация, приемника използва алгоритми, подобни на описания преди малко, за да определи своето местоположение. Тук обаче не се използват окръжности, а сфери, тъй като GPS приемника изчислява не само географската ширина и дължина, но и височината над морското равнище. След като GPS приемника е сметнал координатите, неговата работа далеч не е приключила. Той трябва да поддържа постоянна връзка с няколко сателита и да преизчислява координатите, защото най-често приемника се движи в колата или камиона, който карате. Освен това, трябва да ви поставят точно на предварително заредени карти в устройството. Тези карти са подобни на обикновените пътни карти, които имате, но дигитализирани. Да, обаче не само координатите се менят. Сателитите изгряват и залязват точно като Слънцето, например. Тоест, приемника не може да държи постоянна връзка с точно определени сателити, а трябва да ги сменя и всяка секунда да изпраща и приема сигнали, да пресмята трите координати, скоростта на движение, маршрута, който сте задали по картата и ред други задачи. Тук обаче възниква един проблем. За да се локализираме с точност, ни е необходим свръхточен часовник. Поставането на такива свръхточни часовници в GPS приемниците е доста скъпо за техните производители. Ето защо е по-удачно да се постави свръхточен часовник в сателитите, отколкото в GPS приемниците. Този сигнал от тези свръхточни часовници се предава на GPS приемниците. От своя страна, те предават сигнала от своите простички часовници на сателитите. По този начин се прави разликата между двете времена и вие имате един свръхточен часовник в джоба си. Вуала! Е, сега вече знаете с изключителна точност къде се намирате в пространството. От безкрайната вселена през галактиките, Слънчевата система, Земята и дори точните координати върху нея. Но филма се казва Пътешествие в 4D. А още не сме уточнили къде се намираме в четвъртото Д – времето. Много често се говори за пътуване във времето. По телевизията, по вестниците, в научно-фантастични филми. Но знаете ли, че вие вече се пътували във времето? Дори сега го правите. Пътувате напред във времето. Със скорост една секунда за секунда. За щастие или за нещастие обаче, сега знаем как да пътуваме само с тази скорост. Защо времето върви точно така, а не може назад или напред по-бързо? Защо се спомням миналото, не и бъдещето? Истината е, че въпросът е доста заплетен. През 1927 година британският астроном Артър Едингтън предлага да начертаем една стрела, наречена стрела на времето. Това е някаква посока на времето, която определяме. Ето какво казва той за нея. Нека начертаем една стрела с произволна посока. Ако докато следваме стрелата, хаосът във вселената нараства, значи тя сочи към бъдещето. Ако хаос обаче намалява, тя сочи към миналото. Това е единствената разлика, която можем да отчетем в физиката. Какво означава това? Хаосът е мярка за това колко е разхвърлена една система. Представете си, например, стая на непослушно дете. Докато живее в нея, тя се разхвърля все повече и повече. Прах, бокуци, един учебник е тук, а трябваше да е в бюрото, дрехи разпилени навсякъде, леглото неоправено. Колкото и да се карате на детето обаче, то не е виновно. С напредване на времето, хаоса нараства. И трябва да внесем допълнителна енергия в системата, в случая стаята, за да я подредим. Но това не е естествения ход на нещата. Един вид, работите срещу законите на Вселената. Е, това не значи да не си разтребвате стаята, де.
същия начин в цялата вселена нещата се стремят към хаос, към неподреденост, към разхвърленост. Например, ако вземете една чаша и я бутнете на пода, тя ще се струши и хаоса ще нарасне. От хубавата, изящна стъклена чаша, тя става на парченца. Защо не може чашата да се сгуби отново? Ами защото съществуват много повече състояния на счупеност, отколкото на сгубеност. Тоест чашата може да се счупи по стотици, милиони начини, но само един от всички тези безкрайно много варианти е случая със здравата чаша. Това означава всички молекули, вследствие на произволното си движение, да се насочат към сглобяване на чашата. Ако това ставаше, мама никога нямаше да ми се кара за белите. Уви, такова нещо във Вселената никога не се случва. Вашата стая никога няма да се подреди от само себе си. Чашата никога няма да се сгуби. Тези неща могат да стават само, ако вървим в посока обратно на стрелата на времето, т.е. според Едингтън към миналото. Извода от това е, че с напредване на времето, неподредеността в Вселената нараства. Мярката за хаоса си има специална думичка в научните среди – ентропия. Според основен физичен закон, наречен втори принцип на термодинамиката, ентропията в една отворена система винаги нараства с времето. Какво ще рече пък това? Един ден всички тези хора, животни, планети, звезди ще станат на парченца, ще се превърнат в отделни молекули, атоми, ще се разхвърчат навсякъде и никога повече няма да се съберат. Колко тъжно. Но до тогава има прекалено много време, за да се тревожим. А какво щеше да стане, ако стрелата на времето беше насочена обратно? Сега става малко сложно. Всъщност, има няколко стрели на времето. Три от тях са термодинамична, психологична и космологична. Вау! Едно по едно. Така, термодинамичната стрела определя посоката на времето, в която ентропията се повишава. Психологичната стрела на времето е тази, в която усещаме, че върви времето, а космологичната – посоката на времето, в която Вселената се разширява. Считаме, че те всички сочат в една и съща посока. До сега говорихме за термодинамичната стрела на времето, т.е. в каква посока на времето хаоса нараства. Психологичната стрела неизменно сочи в същата посока, в която и термодинамичната. Това е така, защото мозъка ни, който определя паметта и съзнанието ни, също е част от Вселената и също се подчинява на законите на термодинамиката. Ако Вселената се стремеше към порядък, той мозъка щеше да се стреми към порядък и щяхме да си спомняме бъдещето. Странно, а? Това означава, че щяхме да си спомняме утрешните новини, да помним как сме умрели, как сме живели живота си, но нищо от миналото си. Звучи объркано? Това е така, защото живеем във Вселена, където безпорядъка се увеличава и ние си спомняме миналото. На нас всъщност като човешки същества, свикнали с Вселената такава, каквато е, ни е много трудно да си представим различни неща, като четириизмерни хора или да си спомняме бъдещето. Но защо не? Космологичната стрела на времето пък определя посоката, в която Вселената се разширява. Защо тя сочи в същата посока, като другите две? Това може да се обясни с така наречения антропен принцип. Този принцип казва, че хората сме такива, каквито сме, защото Вселената е такава, каквато е. С други думи, ние не бихме могли да съществуваме в други условия на Вселената, или поне не в този вид. Да предположим, че космологичната стрела на времето сочеше в друга посока, т.е. Вселената се свиваше. Това означава, че Вселената щеше да се стреми към порядък. Но за да оцелеем, ние хората се храним с храна, която е подредена форма на енергия, и превръщаме в неподредена. Тоест, не бихме могли да съществуваме такива. Ето защо всички страни на времето сочат в една и съща посока. Ако ви трябва малко време да се поуспокоите и осмислите тук, що казаното, не е страшно. Нещата са сложни. Пуснете на пауза, отидете и спиете чаш чай, се върнете за останалата част на филмчето, защото следва частта, където ще проверим какво ще стане, ако пътуваме във времето. Връщаме след малко. Ето ни отново след числата. До сега говорихме за това къде се намираме в пространството и времето. Ясно е, че в пространството можем да пътуваме. Всъщност, дори сега да стоите неподвижно вкъщи, това не е точно така.
Затегнете коланите, защото... Земята се върти с 30 км за секунда около оста си, с още повече около Слънцето, което пък обикаля около центъра на галактиката, а тя от своя страна се върти в огромния куп и сръв куп от галактики, а на всичкото отгоре Вселената се разширява. Интересен въпрос е защо не усещаме това движение. Но няма да взимаме работата на учителите по физика. Но защо не можем да пътуваме във времето, освен със скоростта секунда за секунда, с която пътуваме сега? Прелюбопитен въпрос. Стотици хиляди стати, книги и научно-фантастични филми са създадени в опит да се отговори на този въпрос. Колко би било хубаво да се върнем назад във времето и да не бутаме онази чаша, да не правим онази грешка или да надникнем в бъдещето, за да разберем какво ни чака. В интерес на истината, съществуват няколко теории във физиката, които биха предложили някакво пътуване във времето. Колкото и невероятно да ви звучи, великата теория на Айнщайн за относителността дава някакъв лъч надежда за любителите на пътешествията във времето. Според тази теория, няма универсален стандарт за време, а всеки наблюдател има свое собствено в зависимост от скоростта, с която се движи. Колкото по-бързо се движите, толкова по-бавно тече времето. Това се поражда от принципа, че скоростта на светлината е постоянна и крайна скорост. Това е най-голямата скорост, която за сега смятаме, че може да постигнем във Вселената. И така, колкото по-бързо се движим, толкова времето тече по-бавно. Следователно, достигайки близо до скоростта на светлината, времето почти спира. Тук обаче зависи от наблюдателя. За да спрем с общите приказки, представете си, че се движа почти със скоростта на светлината. А Дани стои неподвижно спрямо Земята. И двамата имаме часовници, които първоначално сочат едно и също време. Тръгвам да се движа и докато мигна, вече съм спрял. Дори по-малко време. Според моя часовник не е минало почти никакво време. Докато според часовника на Дани са минали няколко часа. Колкото и странно и невероятно да ви звучи, това е точно така и са правени опити, които потвърждават тази хипотеза. Естествено, не са пътували с такива големи скорости, като на светлината, но и с по-малки скорости ефекта се наблюдава. Я чакай малко. Ако пътуваме с все по-голяма скорост и времето се забавя, то ако прехвърлим скоростта на светлината, времето ще започне да се връща. Представете си, например, че се намирате на звездата Алфа Кентавър, която е на около 4 светлини години от Земята и разполагате със страхотен телескоп, с който може да наблюдавате Земята. Ще видите Земята и хората, които ходят по нея, така както са били преди 4 години. Това е така, защото времето, за което светлината ще достигне от Земята до Алфа Кентавър, е 4 години. Това означава, че ако сте се движили със скорост по-голяма от скоростта на светлината и сте стигнали до Алфа Кентавър за 2 години, вие ще можете да видите себе си, още преди да излетите. Съществува един малък проблем обаче. За да пътувате със скоростта на светлината, ви трябва много енергия. Всъщност, повече от много. Безкрайно много енергия. Не значи, за да пътувате с по-голяма скорост, ви трябва повече от безкрайно много енергия. Толкова енергия няма. Ами ако има някакъв друг тип енергия, някаква имагинерна енергия, която би ни позволила такова пътуване, никой не знае какво има и какво няма в тази огромна вселена. Всъщност, ние успяхме да се доберем до малко такава енергия и построихме машина на времето. Нека да се върнем 100 години назад. Представете си, че докато подреждам новия си дом, намирам тази стара кофа с цимент, решавам, че не ми трябва и изхвърлям през прозореца. Тази кофа удря случайно човек на улицата и след си на това той умира. Сега си представете, че този човек не е кой да е, а моят дядо. Усвете морал, че съм бил роднин. Аз съм го бил в миналото. Тогава той никога нямаше да се срещне с баба ми, никога няма да се родят родителите ми и следователно никога няма да се родя аз. Но ако аз не се родя,
няма да се измисли машина на времето, която да ме върне назад и да убие дядо ми. Тогава дядо е жив. Но ако е жив, то аз ще съществувам, ще се върна назад във времето и ще го убия. Но ако го убия... Да, сванахте логиката. Получава се парадокс. Този парадокс се нарича парадокс на дядото и е най-известният аргумент против пътуването назад във времето. Нека просто за интереса покажем още един парадокс. Имам машина на времето, супер. Връщам се назад и давам една книга на себе си от миналото. Аз пораствам, изобретявам машина на времето, пак се връщам назад и давам книгата, която бях получил от мене си, на себе си. Пак пораствам и пак така. Оказва се обаче нещо много интересно. Книгата няма произход. Тя никога не е била създадена. Тя вечно циркулира между мен и мен във времето. Никой не я е написал никога, защото никой не може да каже откъде се е появила. Доста сложно. Тези и още много други парадокси обаче могат да се решат по някакво сложни начини. Един от тези начини е ако приемем, че пътуването назад във времето е само за четене, както се казва на компютърен жаргон. Тоест, не можем да променяме миналото, да го изтриваме или презаписваме, а можем само да го наблюдаваме. Така се връщаме към идеята за четириизмерните същества, ако си спомняте. Те бяха разбрали тайната на времето и ни наблюдаваха, но ние тях не ги виждахме и те не ни влияеха на живота. Дали това е така, или това е просто плод на фантазията на авторите на този филм, никой не знае все още. Ще оставим времето да покаже. Какво знаем? Разбрахте какво са координатите и измеренията? Как можем да определим положението си върху Земята? Как работят GPS пътниците? Можем ли да пътуваме във времето? Какви ефекти се получават, ако го сторим? Това обаче далеч не е всичко. Надяваме се, чрез този филм, не само да сте разбрали тези неща, но и да помислите върху много други теми. Помислете, какво още имаме да научим? Вселената е огромна, пълна с тайни и загадки. Има ли други вселени? Можем ли да пътуваме във времето? Съществуват ли 4 и повече измерни хора? Ние живеем във времето и пространството. Искаме да ги изучим възможно най-пълно. Но още много мистерии стоят пред нас. Надяваме се да сте се насладили на това пътешествие в 4D и да не сме ви объркали преклено много. Темите изискват задълбочен замисъл и ако не сте разбрали всичко, това е хубавото на филмите. Можете да гледате пак и пак и пак и пак. Но още по-добре е да се замислите, да проучавате, да питате и да търсите знания. Да разберете какво знаете и какво още имате да научите. До нови срещи!